Здравейте, приятели! Вие отново сте с Monster High и в днешното видео ще ви покажа стаята на куклата Клодин Улф на моята най-добра приятелка, която имаше канал Клодин Улф, но нещо стана и не успя повече да влезе в него и затова новият канал е Клодия Улф. Най-вероятно ще се опитам да кача линк долу в описанието. Ако не успея, то ще напиша името на канала. Ще ви покажа как изглежда той. Това е профилната снимка на Клодин и Клодия. И ето така се казва каналът. А сега, нека преминаваме към клипа. Това е куклата. Това е куклата Клодия Улф, която е от Fright Camera Action. Така, в момента не е с оригиналните си дрехи, но ще ви ги покажа. В момента е с дрехите на една друга Клодин, която, честно да ви кажа, не знам от коя серия, смисъл не знам името на серията, но има ето такова герданче. На него вместо VIP пише Vim. И да, така изглежда самата кукла. Така. Това е нейната стая на пръв поглед. Нека да започнем от тук. Има едно килимче и това е гардеробът. Съжалявам, ако е малко тъмно. Отгоре има нещо като шкафче, в което няма нищо все още. И това е една кутийка от пластилин, в която държим всички губещи се аксесуари на Monster High-ките, които имаме. И да, това е гардеробът. Ето тук има за закачалки. Това е оригиналната й дреха. Вероятно сте я виждали, ако сте гледали филма. Тук има две чекмеджета, които се отварят, но само в горното има нещо и то е нейната обица. Така, отдолу има дрехи, които в момента няма да показвам. И има едно кашонче с обувките й. Тук има една луничка отпред. Коланът и герданът ти. Опс. Не мога да го измъкна. Ето така изглежда герданът ти. По-натам отново има едно шкафче, на което седят ето такава голяма чанта, в смисъл сака ти, оригиналната й чанта и една чанта от също една Клодин Улф, но не от тази серия, в смисъл на една приятелка е просто чантата, тя има две, не знам защо. И ни даде едната. Има една фибичка. Тук има купичка с ластици, шапка и отдолу има хавлия, одяло с възглавница и тук също има две възглавници и едно одяло. Така, ето тук е бюрото й, което да, знам, че се коти, но в смисъл още правим истинското й бюро. И тук има едно сувенирче. Това е лаптопът ти. Ето така се отваря. Видите ми, малко е трудно. И да, той е ръчно направен. Ако искате, мога да направя видео, как да си го направите. Тук има една книжка и столът. Да, ето тази Клодин е от... Да. Така, тук има едно шкафче, на което седи часовник, телефон и гребенче. Така, в първото шкафче има кутийка с парфюми и гребенче. А тук имаме едно нещо за блясък. Така, тук е мобилният ти телефон, в смисъл
служебният ти телефон и лентата и за коса. Да. И в последното шкафче има пакетче дъвки и някакво хапче. Така. И стигнахме до последната част от нейната стая, а именно леглото й. Така, това е нейният дюшек, одеялото й, това е пижамата й, възглавничката й и играчката й. Да. Ако видеото ви е харесало, моля да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала ми и да продължавате да следвате видеята ми. Видео ще кача най-скоро, вероятно утре. Довиждане! Не забравяйте да погледнете каналът Клодия Уф. Довиждане!